Пуста хора, аз съм Стоян и днес съм решил да направя ревю на моята стая. Рун Турдбек, нека да започваме. Това ми е бюрото, компютъра, мишката, мауспота, сензорното за тезърчето там, сензорно за лампата. И преди да започнем с каквото е било, искам да ви кажа се, абонирайте се за канал, след подни палец, да коментирате това харесало и за го спои за ваши приятели. Защото гоним 200 абоната хора. За 200 абоната съм ви подготвил giveaway, който ще раздаваме на тон колона. Където ще е... Като е тази черница ще я покажа. Някаква сигурно, е такава ще взема. Ето, някаква такава, ето такава ще взема. Тя като моите същата. Тя някаква там 30 и нещо беше, ама да. Съм решил за giveaway. Доста хубава бас има. С универсално зарядно е. Да. Тук какво имам друго? Имам стойка за телефон. Ако искам нещо да рисувам или да гледам. Имам слушалките за компютъра ми. Тук таблетчето. Един прожектор. Това за химикали, които нямам. Столчето, на което имам разгоничка на Мерцедес, сега е тук. И сирам. Тук може да видите, тук е някакви играчки, тук ключът една кола, която е някаква изостеяна и аз го ги пих. Имаме си запалка. Батерия, това за бързо на телефон, това за лампата. Това е резервни ключи за колелото, стари капачки, пак от тази изставена тук бях взел това. Гривната ми, касичката, която съм я сложил тук. По незнайна причина, дай ще я сложа ето тук. Имаме сим карти за фотоапаратът ми, две капачки за колелото, това пак е туча, това е от Мартиница. Това е една стара гай, която намерих къщи, емблема от колата, рутера, селфи стика. Ето кола ни отзад е. Рингомбтката е най-важна. Дайте тук има още една мартиничка. Портрет на мене, най-важното. Тук имаме една табуретка, която си държа стари тестове, като цяло рисунки и кутии. Тук ми е леглото. Тук някакви работа съм си нагласил и аз. Шапката бата на Мерцедес. Работа ми си за принципа. И най-интересното колекцията ми е от колички. С моят камион. Нека да ви ги покажа и тях. Тук имам колекция на Shell. Тук някакви колички имам още. Тук вече започва. Тук като се тази цялата... Опа. Е спорт, са спортни коли. Тук имам Mercedes. Тук тия са на Hot Wheels. McQueen. Тая даже свети, това е Volkswagen, Porsche. Тая не я знам, и така. Тук имам някакви такива строителни камиончета, това нова. И тук вече имаме ретро, като този Golf беше червен. Този Trabant беше син. Това беше зелен, аз ги вързилих. Като имам какво пара права така по него, но не е готино, може би здрави. Тук мога да видите, че имам някакви полицейски камиончета, там някакво меченце, тук самолетчето. Фигурки от Among Us, които ми ги подари Гощо БГ преди 2-3 години. Имам Scania, синка на Mercedes. Камионче на Coca-Cola, на такива пакъки за копане. Тук имам, без кажа, че това е автовоз. Имам тук две нужди кучки, които съм оставил. Още едно камионче, пътна помощ. И тук са две таксита, предполагам. И тук пожарни имаме това камионче с конусите, Зил, Трабанче, Мерцедес и сега не го знам. О, имаме едно мини Порше от тия си играчките, ако ги знаете. Ай фокусирай, бе. Ще те бъгза. Нема факт как да не го знаете, просто му фокусирате по тази камера. Тук има още ни полицейски, тук има един мини купър. Да, тук може да видите, че имам две кои, които съм започнал тук да правя нормални като цяло колекция, съм започнал.
Там има някакви фигурки на... Не фигурки, там има някакво... Имам някакво лего. Може да видите. Тук е иконки и така работа. Знаете на България, естествено. Груфо му оформила видео и покажа, че покажа раз. Че малко преде. Че да. Опа. Офт, колко се чуе. Тук имаме такова загладане, което е доста добър декор. Тук едно походна лего, които знаят. Слушалник отзад. Просмукачка и една картина вътре. Тук може да работим с пичовете, че имаме тука. Има си контакт за телефони, си зареждаме стопчетата и си почиваме тук. Тук е долу пред мобук. И да това е тераската, много интересно. Имаме си и тераска. Сега да затворим. Опа. Тук бъде, имам един радиатор. Чу за лампата. Ще си надерим тази голямата лампа. И да. И да, това беше като цяло румтур, аз друго не знам, мога да ви покажа. Ето тук, вратата. Не. Не ти ключове. Тук раницата. И да. И ще убия малко време, ще покажа какво има тук цяло по шкафовете. Тук сам рисувал нещо, и аз сам да разкал. Съм го оставил тук. Това му отдем, тук имам салфетки. Мокри кърпи тук, стари мартеници имам. Сръзител, нож бокс. Тук стикери имам. Такива, какво му отдем, тук имам учи. Тук са ми учебниците. И тук още някакви кути имам долу. А сега между другото, пича, компа не ми работи, защото миналия път нещо го пребах. Нещо го пребах много тежко. Ще го карам на ремонт, това не го използвам като цяло. Сега съм с телефончето и таблетчето там. Да. Между другото, сега ме набеда на мисълта, че аз мога да правя реакции като или от лаптопа, както миналия път бях направил реакцията на първия ми клип, ето така с най-котия. Или с таблетчето, или да сложим компата и така към телевизора да снимам. Ще правя реакция с още други пичове. И така. Ето е стана 8 минути пътница. Ами, хора, искам само да ви кажа едно нещо. Значи, да, не съм качвал от 5-6 дена. Някакво. Неже, ма мързи кът на куче. Нямам до някъде и желание, нямам и време, постоянно излизам с приятели. Пък и сега на края на година съм се фокусирал малко повече да уча такива работи. Та да, но сегато, може би седмица-две вече ще почна да качвам по-често, но направо съм решил днес. Графикът ми мисля да е през 2-3 дена да качвам някакво видео. Например, като влог. Мисля да качвам 3 пъти в седмицата. Влог и геймплей. Два клипа на игри, нали? А, не, хрумваш по-добра идея. Влог, реакция и игра. Някаква игра да снимам. Това ми че е добро. Надявам се да стане. Защото утре съм намислил да снимам с Българнет БГ и с още един пич ванката, да снимаме нещо на центъра, някаква простотия отново, така се оправя. Та да. И ще има клипчета, трябва по-често се снима, защото горни 200 абоната, пък дори пичове като Lego Legends Official, един шматкан от Пазарджик, той го познава Rush4sv.0, голям шматкане, удари 1000 абонат, хора. Качва шортове на Лего. Представете си, от едни тъпи шортове е направил 1000. И там някакви умрели видеа има.
Муфа, за който съм реагирал на него, удари вече 500 на луната. А пък аз, Стоян Петров Гейминг, стоя още на мизерните 173. Защото не качвам. Но, това ще се промени. От днес нататък започвам да снимам по-често. Да. Дай да ви харесва този клип. Ако е така, може да се абонира за канала с един палец. Дай коментар да ви харесал. И да го сподели с ваши приятели. Това бях аз, Стоян Петров Гейминг. И. И. И.